Здравейте хора, аз съм Грама Ге и добре дошли в следващия епизод на Clash Royale. Първо искам да ви благодаря за градивната критика в миналия епизод. Благодарение на вас съм в втора арена от... И да, като цяло сега днес, по-точно сега днес, майко не мога говоря направо, днес се падна тази карта, Принц Епик карта и е доста яка. И всъщност нека започнем битка. От миналата игра да се надяваме, че съм се... От миналия епизод да се надяваме, че ще съм се подобрил много повече. Да се надяваме, нали? Сега. Трябва да заредим всичко. Ще имаме един дракон е тук. Един принц ето тук. Скелетен арми. И би трябвало да бутнем кулата. Така, мини пека след като му бутнем кулата, ето тук. Добре. Сега се получава. Ще пуснем един бомбър да убие тая отдалече. Дарконче е тук, ще пуснем. Ай, перфектно. Сега просто трябва да изчакаме. Да се регенерира еликсира. Това драго не е да го пуска тук едно ушити. Ще му върнем малко стрелички. Добре, чакаме да направим 8 поне. За да пуснем принца и това. О, то си едно мисли. Какво говоря? Вземе едната кула. Се надяваме, че само за това ще остане. Добре, взехме другата кула. Пускаме един гигант. Добре, GG. Добре. Хуа, така, взехме я. Good game. Добре, имаме 7 стотинки. И... Добре, сега. В следващата... Какво има тук? А това е тук телевизора, дето гледаме игрите. Achievement-и, Team Player, Team Ferent, да. Как да? Нека отиваме в следващата битка. Така. Чакаме. Мисля да пусна мини-пеката и скелетите. Обаче видим. Така, мини-пека. Скелети малко по-отдолу ще ги пуснем. След това другата страна ще пусне като се зареди до край де. Много хора имат и тая. Те много гаднат аз. Особено за... Пръстахме. Чакаме сега. Пуснем един принц. Интересно е направено, че Джан да не забие. Добре, перфектно. Няма много да му направят на скелетите на принца. Изчакаме още малко. Ще пуснем мини пека е тук. Скелети, всъщност не. Няма бързаме за скелети. Айде се не види. Барбирена. Ще пуснем това и това. Тая страна. Добре, точно това трябва. Точно ми щупи кулата. Рип кула. А тая е много гадна, бе. Умри, бе. Добре. Взехме му и на нас едната кула. Това тук е шити. Умри. Окей, убихме ги. Сега. Трябва да вземем другата кула и същевременно... Ще изчакам малко, всъщност. Трябва ми 9 да изчакам. Така... И сме готови. Ще пуснем един принц. И един гигант. Едни скелети е тука. Перфектно. Направо сме перфектни. Това направо ще го убием, ако можем. Добре. Е, на 11 ли стана? Сериозно.
Добре. Пускаме принц. Едно драконче тук да има. Е, взехам и тако, оле. Мини пека ще пуснеме. А, те са... Почна да спамва много. Това е много шити. Стига, бе. Много спамваш. 9, 8, 7. Рип. Рип на мене. Не. Аре, стига, бе. Рип. А, тази спамбата ма довърши направо. Добре. Взехме 2, той взе 3. Загубихме, но все пак... Продължаваме в следващата битка. Така, добре, чакаме. Сега. Той пусна принц, аз ще пусна скелети. И един дракон и аз ще пусна. Ще пусна още един принц е тук. Така. Те се избият тук. Бомбърмен. Той ще довърши кулата. Нали така, давай бомбърмен. Довърши тази кула. Фак. Стрелите ми ще довършат кулата явно. Няма и те да я довършат. Вау. Добре, тия ще се умрат. Тия ще умрат бързо. Мини пека ще пуснеме. Ла, не трябваше толкова близо. Аз съм идиот. Как те е? Те ще убият. Добре. Принц. Ще пуснем един бебе дракон. По-бързо. По-бързо. Скелета на арми. Още ми щупи кулата. Добре, няма да може. Окей. Така. Бързо трябва да му щупим тази кула. На един, на една плюнка е. Добре, супер. Ще пуснем един гигант. Бързо. Така. Пускаме гиганта. Това дракон дед го напъва отзад, не е хубаво. Изобщо даже. Един принц няма да е зле. Перфектно даже ще. Чупи ми кулата, а не е хубаво. Бързо стреляй, бе! Добре. Мини пек ще слам тук. А, той сложи мини пек. Вау. Окей. Чакаме за дракон. Пускаме дракона. 60 секунди остават. Чакаме. Ще чакаме се зареди до край. Поздравя му вземем и другата кула. Така. Окей, пускаме. What the fuck беше това? Какво беше това, бе? Аз за първи път го виждам в цялата игра. То прави някакви магии. Той е някакъв... Смърт май, не знам. Има много странни карти, те някакви такива. Ари, чупи му кулата. Браво на тебе. Браво на тебе! И другата кула му е рип. Ще пуснем една мини пека е тука. Мини скелети е тука да довършат тоя. Така, за този дракон ще пуснем един фаербол. Пускаме бомбер. Е, нова са едно сме между другото. Това е много странно. Дракон срещу дракон. Бързо, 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 бързо. 7-9. Малко грешно ги пуснах, но да. Става. Ватко е, да. Добре. Пуснам драконче. Ай, роби му дракона по-бързо, бе. Мини пека. Много гадно ги пускам така. Че мини пеката прави много демедж. Стига си ми такова кулата, бе. На много малко кръв остана. Бързо скелети, бързо скелети. Давай. Браво. Един дракон. Не. Рип на моята кула. Губя. Добре, ми просто сгубих я. Той или е смърф, или просто много играе. Well played. Добре. Отново взех 2, той взе 3.
Окей. Между току, има някакъв шанс. Не, няма никакъв шанс да ги махна тия. Ноп. Добре. Батъл. Мисля, че това ще е последната битка за днес. Така. Ще пуснем един дракон и скелет армия. Чакаме за джайант също от другата страна. Вау, още цяле. Още цяле почваме. Лошото да събием. Вау. Много целя неговия дракон, ме, какво стана? Добре. Един бомбермен ще пуснем е тук. Оу, това е малко напечено. Няма какво да направим много. Освен, че можем да пуснем принц ето тук. Ара, по-бързо убити го, бе, браво. Тос пък. Те няма мой спаун, да, брат. Добре, добре. Скелета на армия. Добре, взехме му кулата. Скелета на армия повежда, пускаме бебе дракон. Чак ти да ропач. GG, GG, GG. I call it GG. Снеме на такова. 134. И направо няма да дадем едната. Защото съм лош човек. Уа, добре, ще му я дадем явно. Не. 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 Рип ще му я дадем. Даже ще му дадем двете. Уа, не, не, не. Няма да стане. Плиз, не. Да, ай, дай ми такова да се бия, бе. Та игра. Дадохме му една. Това не е честно. Мини пека. Добре, имаме забавен играч, това е хубаво. Хубаво е да има такива. О, ето го. Easy game. Уи! Дабум. Good game. Така. Взехме 3, той е за една. Стала. Най-сетна победа от 1000 години. Та, добре, надявам се клипа да е харесал. Ако е така, дайте лайк. Ако искате клипа на тази игра, не забравяйте да се абонират за мене. Чао, чао и следващия клип.